Ето Българистан, как се качваме на самолетчето. Ето го, самолетчето на Батероско. Ето как излита Австралиев. Дай газ! Виж как набира, гледай каква мощ. Дай газ! Ето го! Boeing 737-800. Welcome to the board. Его двигателчето. Не е пуснато даже. Да, бюджета. Ево е навияна C-40. Даже не пускат и гейта тук тия. Еге стъпичките. Ой, тия,